това не е cancel култура, а държавна цензура. Живеем в свят, в който свободата на словото е застрашена на най-високо ниво. И случаят с Джими Кимъл го доказва. След като вечерното шоу на световно известния водещ беше спряно и върнато в ефир, действията на ABC и администрацията на Тръмп предизвикаха световна полемика. Десетилетия наред американските водещи на вечерни предавания са възприемани като най-ясния символ на свободата на словото, защитени от първата поправка на Конституцията. Скандалът с Кимъл обаче предизвика въпроси. Ако политическата сатира в САЩ може да се поддаде на натиск, то какъв шанс имат другите страни? Защото спирането на вечерното му шоу не беше заради негативна реакция на публиката, а защото президент Тръмп се опитва да заглуши критиците си, особено влиятелните. Връщането на Кимъл не променя факта, че намесата на управляващите е била реална. Когато правителството, независимо американското или българското, заплашва медиите с регулаторни наказания, ако не заглушат несъгласните гласове, това не е пазар. Това е авторитаризъм. А свободата на словото обхваща пародията, сатирата и шегите, дори грубите и обидните. Отговорността да защитим свободата на словото е наша. И не е време да мълчим. Споделете ни какво вие мислите по въпроса.